Националната програма за профилактиката на оралните заболявания при децата от 0 до 18 годишна възраст е приета с решение на Министерски съвет през 2009 година. Преди две години е продължено до 2020. След като на провелата се кръгла маса по повод програмата беше разяснена структурата й, бяха посочени важни факти за устната хигиена. Оралното здраве, здравето на устата, още веднъж повтарям, е неразделна част от общото здраве. Всичко това, което се случва тук, дава отражение върху всички органи и системи в организма. И всички органи и системи в организма дават отражение в устата. Една инфекция в устата може да предизвика инфекция на обвивките на сърцето или на самото сърце, перикардит или миокардит, на сърдечния мускул. И това е доказано. Доказано е, че ставни заболявания се дължат на проблеми в устата кухина. Доказано е, че така нареченият косопат на определени места също се дължи на проблеми в устата кухина. Председателят на Националният координационен съвет на програмата, доктор Шарков, посочи още, че е доказано, че ракът на панкреаса също се дължи на проблеми с устната кухина. За да се избегнат оралните заболявания, те не бива да бъдат пренебрегвани още от ранна детска възраст. Акцент беше поставен и върху бременните жени. Знаете ли, че ако сте били на преглед тази година и сте забременяли, имате право на още един преглед по задължително здравно осигуряване. Някой знае ли? И защото този преглед е необходим не само за установяването на оралното здраве на бъдещата майка, а е необходим за бъдещото здраве на бъдещото дете. Бяха представени и резултатите от изследване на 70 преподаватели от факултети в София, Пловдив и Варна, проведено по специална методика на Световната здравна организация, което е обхванало 20 160 деца от три възрастови групи. 5-6 годишните имат по 3,7, сложете 4 зъба с засегнати от кариес, временни зъби засегнати от кариес. Скандинавия 1. При нас с осложнение. В Скандинавия без осложнение. 12 годишните имат вече по 3 постоянни зъба засегнати от кариес. Скандинавия 0,9. При нас с осложнение. В Скандинавия без осложнение. 18 годишните. Всеки четвърти с поне един изваден зъб. Резултатите от друго изследване, направено в страната, също бяха изнесени. Между 22 и 24-та годишна възраст българите имат между 2,4, това са средни данни, извадени постоянни зъби. Това нещо нараства като брой и се стига наистина до едни тежки състояния. На кръглата маса присъстваха доктор Виктория Жекова, която е отговорник по Националната програма за поставяне на силанти, доктор Нина Стоилкова, която е регионален координатор на програмата за Кюстендилска област, за болекари от Кюстендил и региона, както и интересуващи се граждани.